Биткоин продължава да се коригира след скорошния си растеж, защото всички най-интересни неща продължават да се случват около ETH и RUM. Криптоборсата OKX стартира състезание за търговци с възможност да спечелят 10 000 не, общият награден фонд е 300 милиона не. Байдън няма да наложи вето на републиканския закон за регулиране на криптовалутите, но иска да го финализира. ZAMEFI проектът METATRAC в партньорство с криптоборсите BYBIT и BINZX стартира две състезания с общ награден фонд от 30 000 долара. BlackRock изключва залагането от приложението си за Spot ETF. Тръмп започна официално да приема дарения в криптовалута за предизборната кампания. Прогноза: анализаторите на Бернстин очакват да нарасне с 75% до 6600 долара, ако Spot ETF-ите бъдат одобрени. Мнение: съоснователят на MATRIXPORT вярва, че Солана е следващата криптовалута, която ще получи Spot ETF след излъчване. Криптопортфейлът METAMASK планира да добави поддръжка за BTC мрежата.